Преди да заспите тази вечер, направете тези две неща, за да промените живота си. Ако сега нямате време, запазете това съобщение и напишете Амин в коментарите, за да може сърцето ви да разбере истината в него. Когато ви обземе тревога, вярвайте в следното. Не се безпокойте за нищо, но във всяко нещо с молитва и молба изказвайте желанията си на Бога с благодарение. Бог знае за разтревоженото ви сърце. Този стих е неговата покана към вас да сложите тежестта си пред Господа. Господи, нося пред Теб всичко, което не мога да понеса сам. Тази вечер избирам да не крия борбите си, а да ги поверя на Теб. Въпреки че натискът може да продължава да тежи върху мен, вярвам в Твоя мир, който надминава всяко разбиране. Когато трябва да се откажете от определени неща, Бог иска да разберете. Ако иска някой да дойде след мене, нека се отрече от себе си, нека вдигне кръста си и нека ме последва. Този път не е лесен, но е единственият път към истината. Господи, знам, че има неща в мен, които не Те почитат. Тази вечер се моля не само за Твоето благословение върху плановете ми, но и за очистването на сърцето ми. Покажи ми от какво трябва да се откажа, за да живея истински според Твоята воля. Ако тази молитва резонира с вас, напишете Амин в коментарите и я споделете с тези, които се нуждаят от насърчение. Ако желаете да чуете Божието Слово и да се подготвите за Неговото завръщане, присъединете се към нашата православна група за изучаване. Връзката за WhatsApp е в профила ми. Бог ви призовава.